Ето го нашият печага, нашият скамаз. Маркъс с неговото DB11. Ето го камиона. Първоча покрай нас, заедно с тези чаленджери. Добре, време е да се настаняваме в нашото GT. И да подгоним кещата. И най-важното да си върнем кьони сега. Този камион как ЗЗВ е със 120. Ай! Станаш тоник. Уоу! Чакай малко, какво е станало тук? Не мислех, че има по-голяма лодка. The House обаче, някакви хикшестици искат да ни газят сега. Чакай, защо те с двамата се блъснаха? Какво се случи тук, що? Черни са понерки, ме гонят, майка. Леле. Три ни заобградиха. Нека да дадем малко енчелария тук. Малко нитро. Но все едно нищо не е станало. Тук стане пастетец. Уоу! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Както може да видите, в момента се намираме ето тук с нашия Buick, който направихме предният епизод. Състезавахме се с него и тази кола бе брутална. В момента се намираме в казан, няма проблем игра. Но днес ни предстои да се захванем с нови неща, да се замесим в нови истории. И днес лудницата ще е пълна. Да нека дадем малко енчелада на този Buick. Да дадем ето тук, малко назад, така, тонг. И ето тук взехме някакъв чип. Нямам идея какво дават тези чипове, но трябва да ги събираме. Изглежда, че има 100, които са разпръснати навсякъде. И сега, нека си поправим колата малко, защото имам малко фендер бендер, малко по-напред. Ето тук по този бъгър, когато влязах в игра. Но, проблеми няма, защото днес дори може да се здобием с една или даже повече нови коли. Та, ако паркираме ето тук така, селяшки, и си отворя карта и дойде ето тук малко по-нагоре, може да видите ето този удивителен знак. The Highway Heist. Това ще бъде някаква нова мисия. Но преди да я започнем, искам да се отбия ето тук през Race Dealership-а, защото някои от вас ми казаха, че оттам мога да си взема безплатни коли. Което ако е така, ще бъде брутално. Но този дилършип се намира на Пичковци. А и освен това, това място, на което трябва да отидем, също се намира на сумата и километри. И честно казвам, не ми се кара до там половин час, защото мапа е огромен. С това ще се телепортираме и така, веднагически. И бум, ето ни тук, вече при този рейс дилършип. Та нека се огледаме, защото това е част от мапа, в която никога не съм идвал. И честно казано, това място изглежда брутално. Тук имаме някаква бензиностанция, разни работи, гигантски паркинг, на който може да прави малко и така дрифтенионета. Само че този Buick няма достатъчно мощност. Ако не се лъжа, имахме някъде към 350 конски сили или нещо от сорта. Но това няма значение. Нека влезем в този дилършип и да видим какво имаме тук. Леле мале, тук наистина имаме безплатни коли. Имаме това Infiniti Q60S, който между другото е много, много яка кола. Има двигател, който е подобен на двигателя, който може да намерим в R35 GTR-а. И това нещо е лудница. Тук имаме леко нърфнат, леко детюнат двигател от R35 GTR. В смисъл, тук имаме двигател от GTR, имаме задно. И от това нещо би трябвало да стане една доста добра дрифт кола. Но освен това, тук имаме и едно мини. Това мини John Cooper Works, което е само с 228 коня. Но предполагам, това нещо може да му сложим някакъв лифт кит, да му сложим някакви брутални неща и да стане на една невероятна рали кола. Така или иначе, тези коли са безплатни, нека си ги вземем и няма идея къде ще ги запрати. Всъщност, да ползваме ли новата си кола? Мисля да изпратя това мини в гаража и да продължим с Infinity-то. Та нека си купим и това Infinity и сега мисля да продължа с него. Та нека видим какво ще се случи. О, бой, ето ни навън. Това между другото е едно прекрасно червено. Но, нека пуснем едно биролче около самата кола. Какво по дяволите прави този камион от среща? Чакайте, това тук трябва да го разгледаме. Какво се случва тук, майка? Изведнъж си тръгва камиона. Ей, изрод! Какво се случи тук, що? Тази игра е толкова по-голяма. Сме в казаните, имаме някакъв афинитет към казани, дами и господа.
случват се лудници. Играта иска да ви каже нещо, че съм си купил буклук, не? Но, мисля, че е време да изтестваме това нещо. Нека видим дали то е бързо. О, определено е доста по-бързо от билика, който използвахме до сега. Но, не мисля, че само с задно. Може и да е 4x4. Не съм кой знае колко запознат с тези коли, тъй като това е малко по-нишева кола, но пък... Изглежда доста яко и мисля, че ще ни служи прекрасно. Да, нека и дадем малко енчерал да видим до каква скорост може да се Нека видим до каква скорост ще може да достигнем 240, почти 250 с това нещо. 400 коня не са малко. Никак даже. Това са доста повече коня, отколкото имахме в нашия Buick. Може би към 100 или поне 50 коня повече. Но това нещо не хареса как се управлява. Смисъл, обича да дрифти и то е що горе прецизно. Но не мисля, че нашият маркер се намира тук наблизо. Оп, не, всъщност нека сложим waypoint към нашият маркер и да дадем малко енчерала на това Infiniti. Виж колко обикновено изглежда, смисъл красива кола е. Няма спор, въпреки че някои елементи са малко мех, като например задните стъкла с тази чупка. Но все пак смятам, че това е една от по-красивите коли и особено когато изложим един white body kit, когато е турингоен малко, когато сложим някакъв ductail или гигантска пейка на багажника, смятам, че това ще бъде една доста атрактивна кола. Но ето тук така, вземе този забой на дрифт. Ох, мале, изкъртихме другото Infiniti. Направо го откинахме със силно положение. Но, почти стигахме до нашето място. Опет, къде ще завъртиме на речка. И отидохме в червените пясъци. Тето ни тук вече при The Highway Heist. Достигнахме до тази точка. Нека пуснем тази мисия и да видим какво се случва тук. Батк! Оп! Ето го нашият пичага, нашият скамаз. Маркъс с неговото DB11. Съвсем не бях аз. I'll let your buddy Rab peek under that hood before you hand it over. Oh! You don't need a third reason. You're in. Yes. Rab ще скрадне двигателя от Кьонисега. 5 литрови V8 ще бъде скраднат. Минути е тази прекрасна регера. Доста време сме се виждали с теб, бепче. Оу, бой. Тварят го в някакъв камион. Това предполагам се хора на The House. Уу, ще ни асистират с някаква дрония. Интересно. Оу! Това е този Ford Mustang GT, който видяхме в трейлъра на играта, който между другото има доста подобен дизайн на Мустанга, който направихме в Need for Speed 2015. Не мислите ли, че са доста подобни? В смисъл, Mustang 2015, с този Mustang говоря, не за Fox Body-то. Но това нещо се управлява доста добре между другото. Holy moly! Хареса ми този Мустанг, начинът по който е настроен. Надявам се да е перфектен план, защото иначе ще изгубим Кьонисег за втори път. И не мисля, че Маркес ще е много доволен. Направо цяла тази буква. А в планове майка. О, тук имаме един тунел, сега ще замълча. Ще ви оставя лесна слугите на звука. Звучи супер чаржна сякаш този Мустанг. Чух някакво виене. Но явно отново ще караме оффроуд. Ще си оставим сплитерните и калниците и абсолютно всичко закачено по колата. По това трасе. Но дрифтинг оффроуд е нещо брутално между другото. Супер много ми харесва как колите се управляват оффроуд в тази игра. Добре, ще спираме и така. С дрифтерион, лоун дрифтерион, разбира се. Ето го камионът. Това са коли на The House, предполагам тези блекаутните чаленджери. Ето ги нашите хорици.
Ето го камиона. Първоча покрай нас. Заедно с тези чаленджери. Добре, време е да се настаняваме в нашото GT. И да подгоним кещата. И най-важното да си върнем Кьони сега. Добре, какво трябва да направим? Предполагам, трябва да ги настигнем тези пичунги. Нека се доближим максимално до тях. Трябва да ги откинем. Добре, ще ги откинем без абсолютно никакъв проблем. Само че, така трябва да дойдем малко тук. Оп! Харесах си този, който вече ударих. Може да го завъртим по някакъв начин? Аре бе, майк! Трябва да те завъртим, да те откинем. Окей. Успяхме да завъртим единия от двата. Сега е време да... припукаме и ето този. Бум! Айде, завъртям. Добре, сега предполагам трябва да се засилим и да настигнем камиона, който между другото... Този камион как взе завоя с 120, смисъл? Кой знае колко коли има тук отзад? Трябва да се доближим до камионеца. Оп! Ай! Тук стана штоник. Майко мила! Какво се случи тук, щок? Бяха те експлозии от нищото. Как ни завъртя? Уоу! Чакай мал, какво е станало тук? Йоу! Някакви варели горящи. Горящи коли. Какъв е този апокалипсис, който се случва? Вече сме срещу нещо по-голямо от чаленджери. Не мислех, че има по-голяма лодка. The House обаче. Някакви хих шестици искат да ни газят сега. Майко. Бре, този е на малко. Ще се фокусирам върху него. Довиждане. Чакай, защо тези двамата се блъснаха? Какво се случи тук, що? Добре, още хих шестици. Тук някой е изкупил целия шоурум на баварците. Ех, майко! Те са понерки, пред ли да ме гонят? Смисъл, какво се случи тук? Черни са понерки, ме гонят, майка. Леле, колко съм много. О! Леле. Три ни заобградиха. Това не е много окей. Това не е въобще окей. Аре бе, тези са понерки, нямат откиване. Бум. Мисля, че го сблъснахме малко там в това. И сега просто трябва да настигнем камиона, ако не се бъркам. Окей. Да. Успяхме да откинем целият арсенал на къщата за сега. Трябва да настигнем камиона. О, отново ли ще сме в тунел? Нека дадем малко енчелария тук. Малко нитро. Назилим това GT. Стигаме, защо? Достигаме само до 194 км в час. Това не трябва ли да има доста по-висока максимална скорост? Какъв диференциал сте му сложили на това нещо? Оп! Оо! Добре, това стана инцидентно. Но все едно нищо не е станало. Оу, бой! Тук стане пастетец. От какво направим това ремарке, че гърми така? Някой може да ми каже. Сигурно този камион е на керосин. Оп! Ето я Джес! Изкочи ли с регерата, какво става тук? Уоу! Да, нали? Добре, доста интересно изпълнение. Но успяхме да си вземем регерата. Нека дадем малко енчилада сега. Уоу! Това бимърче! Как се беше завъртяло, какво стана с това BMW? Тук има някакви хора, които са наблъщили. Наблъщили, това е нова дума. Наблъскали по пътя. Но тази регера, вижте колко е бърза в сравнение с всичко останало, което използваме. Дори ми е малко трудно да свикна с нея, смисъл толкова е бърза. Имаме полицаи, които сами се нокаутират, изглежда. Но се опитам да закарам тази регера в... на цяло, нали? Ако нямате нищо против.
Добре, стана малък штонг, трябваше да рестартираме това състезание, но вижте какво се случи тук, някакви коли са обърнати навсякъде. Леле мале, това BMW, в което се откинахме преди малко, този път няма да направим тази грешка. Вижте колко е бърза, вече сме на 350 км в час. Тази кола е прекалено бърза, смисъл. Това е някакъв демон за скорост, просто е така. You know when you step on the gas and the engine growls to life for a second? Oh yeah. Like that. Except it never stops. О, да, сигурен съм, че никога не спира. Между другото, тази Regera има електрическа скорост на кутия. Може би за ето това говори тя. Уоу, тази ръчна спирачка е прекалено силна. Змога да си изпусна чекпоинта. Тъй като 1500 конски сили. И съедините ли, малко трудно. Ще трябва да използваме някакъв съединител, сигурно на 4 нива. Някакъв мултиклъч. За малко да си изпуснем чекпоинта, всъщност ние си го изпуснахме. Но успяхме да изгубим полицията сравнително бързо. Без да причиним кой знае какви щети на нашия Кьонисек този път. Ето ни тук на летището. Успяхме да си вземем Regerата. Сега е Раф. Ще открадне двигателя и ще го сложи в скапания му Beetle. О, между другото имаме нови отключени коли от тази мисия. Тексич, G-класа, майка! Damn! G63, старата. Новата показаха съвсем наскоро и беше лудница. Но ето е Лина Наваро. С пи-единицата. Payback, bitch! I hope so. What's under that hood was worth more than your life. This better not be you, Morgan. Oh boy. Та се ядосам. Сериозно се ядосам. Но явно имало някаква технология, която е била наистина много скъпа под капака на тази Regera. Окей, трябва да отидем до големият град. До казиното на нашият скамас, Маркъс. Леле, това колко далеч се намира, направо наистина. Нека се телепортираме ето тук до този дилършип, защото наистина не ми се пътува. Всъщност, пари да стигнем до там. Всъщност, мисля, че тези джанти ще подхождат малко на тази кола. Зависи, разбира се, от билда, който искаме да предприем с нея. Но, о да, не изглеждат никак зле между другото. Нека ги сложим и отзад. И ще разгледаме какви панели имаме под този... за мога да кажа Lexus, това е Infiniti. Отзад може би щеш да е яко, ако сложим някакви deep dish джанти. Но не така, тази кола не изглежда никак зле. Нека си поиграем малко с тенса, тъй като е висока. Това в момента ми прилича на някакъв донг билд, така че нека я снижим малко. И трябва да приберем малко предния кембър. О, не, не може да го приберем повече. Ко става тук е, братко мой? Бре, предния ни кембър е доста повече, отколкото ми се искаше. Но предполагам, ще може да го оправим. Та нека видим какви фендери имаме. Това е малко по-раздут вариант на фабричния. Харесва ми. Тук имаме The Alchemist част. С този раздутия болтон, който между другото не изглежда зле. Тук имаме опция на Ghost, но от всички фендери май ми харесва ето този, на тази част на The Alchemist. Нека я сложим. О да. Вижте колко е раздута задница на тази кола. Нека видим дали имаме подобен избор на предницата. О да, имаме. Само че това тук е малко повече като болтон. Въпреки че не изглежда зле, определено не изглежда зле, но нека видим дали имаме някоя по-чиста част. Мисля, че това е чистата част. В момента се чудя дали да разнообразим с някой друг бодикит. Мисля, че тази част... Мисля, че това ще работи добре с задницата. Нека разгледаме отстрани тази кола. О да, може би ще изглежда добре. Но първо, нека променим предната броня. После ще разгледаме останалите избори. Леле мале. Тук имаме някои доста яки избори между другото. Holy moly. Имаме две части. За предна броня и двата избора са доста яки и тази е малко по... разчупена.
Тази тук също не е лоша. Виждате колко много прилича на бронята на R35 GTR. Това Infiniti е доста сходно с GTR-а, ми се струва. Те, окей, спрях се на ето тази броня. Виждате колко по-агресивно изглежда от останалите. Според мен изглежда доста по-агресивно от другата част. Но нека отново да се върнем тук на фендерите. Може би дори ще оставя фабричния фендер за отпред. Смятам, че колата е достатъчно широка отпред. Или да спрем на нещо подобно. Ще използваме болтони навсякъде, отпред, отзад, ще бъде лудница, това ще бъде white body build. Та, нека видим и капаците. Имаме този с двойната вентилация. Нека го сложим. О, да, тази предница изглежда брутално. И сега дори трябва да имаме някакви сплитъри. Имаме този разцепения сплитър. Ууу, това е доста як сплитър. Това също не е никакъв лош сплитър, но мисля, че ще бъде тази част. Имаме ето този карбоновия, майко мило. Имаме някакво доста яки сплитенионета. Знаете ли какво ще спрем на ето този? О, вижте тази предница, леле мале. Имаме и грил, може да го направим матов. Да, защо не, нека си направим предната решетка матова. Само ето, логото все още е хромирано. Не мога да го разбера това. Но, нека видим и другите части. Имаме сайдскъртове. Да, окей, имаме с част. Тук имаме един болтон тежък. Това между другото ми харесва ето тази част, нека сложим ето този сайдскър, да видим как ще изглежда. Он определено не изглежда никак зле. И сега. Не може да си сложим никакъв спойлер. Задна броня. Оу, бой! Бре, задната броня имаме някои доста интересни избори. И мисля да спра на ето този тук. Да, тази задница определено не изглежда зле. Трябва единствено да спроменим маус пусти, да сложим някак дифузиор и спойлер. Вижте какви грамадански огледала са това. Смисъл, това е някакво гигантическо огледало. Може ли да ги сменим за нещо друго? Добре, тук имаме тези GT3 огледала, свръх леки. Имаме и тези избори, които не мисля, че много ще отидат на тази кола. Въпреки, че са яки. Нека видим примерно тези огледала как изглеждат. Също взимам си думите назад. Тези огледала изглеждат доста легит. И да видим какви други опции имаме. Имаме ли нещо, което изпускаме всъщност? Задни канарди. Добре, само това ли са задните канарди? Даже ми харесва повече фабричните. Не мисля да ги пипам за сега. Естествено трябва да си променим табелата. Сложихме си ето тази яка СКМЗ табела. Нека сложим ето тази Rockport табела. Това изглежда доста яко. Задницата на тази кола в момента изглежда доста яко, особено в комбинация с тези огледала. Ачивментите, които трябва да вземем, са да вдигнем скорост от 314 км в час. За спойлера трябва да караме със скорост от 282 км в час продължение на 3 секунди. Това май ще е лесно, дори може да го направя след малко. И за дифузиора трябва да издрифтим 3 дрифт зони с поне една звезда. Добре, това звучи лесно, а за стоповете какво е? Трябва да караме 250 км. Ние сме почти там. Изминали сме 215 км. Те остават ни само 35 км. Това е лесно. Уоу, вижте този дизайн. Холи моли, даже не прави капак карбонов. Добре, просто това е нещо, което ще сложим още от сега на нашата кола. Само че в този случай не мисля, че огледалата изглеждат точно на място. Нека видим как ще изглеждат едни такива, може би. Дейм, тези огледала ми харесват даже малко повече. Другите са малко по-футуристични. Тези огледала са малко по-футуристични и не мисля, че изглеждат много окей на тази кола с този тип дизайн. Но ако променя някои неща, може да ги добавя за в бъдеще. Окей, колата ни е почти готова. Както може да видите, промених джантите. Добавих ето тези джанти с дълбока чиния, тъй като колата ни има раздути калници и не мисля, че другите джанти изглеждаха много окей в тази комбинация. Но смятам, че в момента колата изглежда брутално по начина, по който е. Не съм много сигурен за огледалата и другите изглеждат яко, само че не подхождат много на самия дизайн. Затова реших да задържа F тези. Смятам, че колата изглежда брутално в момента. Единственото, което ни липсва, е голямо крило или някакъв дъгтел. Мисля, че дъгтела даже ще отия повече на тази кола в момента. И разбира се, да я тунинговаме, тъй като имаме нужда от малко повече сила, за да вдигнем такива скорости за тези ачивменти. В момента сме с 400 конски сили и всичките ни части са левел 5, което значи, че може да се отбием през някой тюнъп шоп и да разгледаме какво има там. Затова нека излезем от този гараж и да направим именно това. Оу, бой! Ето я нашата кола! Леле, колко добре изглежда това нещо!
Мисъл, малко ми е странна задницата, с толкова малко подобрения, малко нали имаме друга броня, но нямаме никакъв спойлер, което ми е малко странно. Но иначе мисля, че това нещо изглежда доста добре. О, бой! Там! Сте сме стояли тук, нека и дадем малко енчелада. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, вижте звяра! Това е брутално. Та на това летище дали ще може да достигнем скорост от 280 км в час? Предполагам, има само един начин да разберем. О, по засилката ни в момента не мисля, че ще е възможно. Но сега ще пробваме. Има малко енчелади, които ще трябва да раздадем. О, не, със сигурност няма да успеем с тези коне. О, тази говори за нас! Бой! Тази говори за нас. Добре, ето тук имаме Tune-up Shop. Нека се телепортираме този Tune-up Shop и ще покараме малко в града, докато стигнем до следващият ни евент. Ето ни тук вече при Tune-up Shop-а. Нека влезем вътре и да видим какви части може да сложим на нашето количе. Та имаме левел 7 неща. Окей, окей. I see how it is. Нека видим дали може да трейдин нам нещо. Имаме 5 неща, така че нека просто да апгрейднем нещо. Нека си апгрейднем, да кажем, турбото, мисля, че това ще даде най-много коне. Скъпихме си 3 такива штонговици. Нека видим какво ще се падне. Моля се нещо хубаво, моля се нещо хубаво. О, yes! Даден и спит, но е левел 6, смисъл. Ай, за коня ли? Това е турбо апгрейд. Добре, поне ни апгрейдва ускорението, апгрейдва ни спинята и спирачките. Окей, да. Странно работи тези неща, но също така, оф, нещо сме имали нещо, което може да купим. Окей, както и да е. Та, имаме ауспух. Добре. Този ауспух може би ще е нещо, което ще сложи на колата с 14 000. Нека го купим. И сил тоник може да си... Speed racers, or should I say speed cross drivers? That's right, the speed cross series has come to Fortune Valley. As usual with speed cross. Има ли начин, по който мога да спра това радио? Защо тази ми надува главата вече? Другите неща, които може да апгрейдам, са предполагам ECU-то, главата и блока. Това колко ще ни струва общо? 3 по 13 000. Окей, нека го направим. Поне ще си имаме една хубава кола за състезания, предполагам. Нека си апгрейднем и главата. И блоковицата, майка. Да, предполагам, после тези неща може да ги метнем в трейдинг карти. Ой, може да си апгрейднем и скоростната кутия. Това колко нещо не даде. Недостатъчно, исках да сме поне на 500 коня. Но с това ще се доближим максимално. Айде, още 13 000 долара. Обезпаричихте ме просто, бе, какъв знае, тук съм взе 5000 долара, рип скинс е положението. Това болов ли беше, което чух преди малко? Нека ни дали това нещо може да сече гуми. Айде да. О, малко бърнал тенион е с това нещо. Нека ни дали може да дрифти или какво. Ми се отдигнахме почти 100 коня. И има разлика, честно казано, особено в нитрото, имаме много повече нитро, отколкото преди. Нека скачим тук на магистралата и да пробваме да вдигнем тази скорост. Да видим дали ще отключим някое спойлерионе. Добре, това ми изглежда като апетитна права. Нека я изгърбиме с тук. И не замина лайт борикита. О, не, чакай, нямаме щети. Както и да е, нищо не е заминало, продължаваме. Окей, мисля, че това е правата. Даваме енчеладия тук така. Силно положение. Трябваше да засиля повече преди да пусна енчеладите, нали? Добре, 240 км в час. Айде, още ни трябва. Още малко. Продължаваме тук. Добре, нека просто кажем, че градът не е хубаво място за дигане на високи скорости.
Мисля, щяхме да откритим това дърво. Този удар беше толкова силен. Право наистина. Та, нека дойдем тук, до казиното и да видим какво ще ни каже Маркъс. Да видим какво ще ни каже за новата кола. С която може би дори ще бия неговото DB11. Не, ще го се разбира се. Та, нека пуснем старт. Да видим какво ще се случи тук. О, ето е DB11-ката му. Много е красиво между другото тази кола. Просто от който ъгъл да я погледнем, все е толкова красиво. Добре. Та, Маркъс е вдъхновен от нас. Супер, те имаме нови състезания. Драг и дрифт. Oh, and tell your friend Jessica Miller, guy I know got a job for her. Yeah, ooh. Pick up and drop off. I'll send the details over. Sound good? Well, it's not a boy. Good talk. Имаме работа даже и за Джес. Чудесно. Те имаме три нови класа, в които right, трябва guys, да се състезаваме. Колко яко звучи това. Бой. How about you, Mac? I'll buy and set up my own drift ride. Thanks. Time to throw some skids again. Ooh, super. Ще трябва да си намерим кола. He does? Interesting. Ще трябва да си намерим кола за дрифт. Батка. Това ще бъде брутално. Въпреки че ако бях помислил малко, може би нямаше да правя поредната рейс кола, ами щях да направя това Infinity за дрифт, което може би щеше да бъде най-умното нещо, което можеш да направя, но не. Това е една брутална рейс кола. Може даже да се направим още една за дрифт. Мисля, колата е безплатна, има си коне, има си ускорение, има си всичко. Но няма спойлер, така че това е нещо върху което ще трябва да поработя. Но, дами и господа, мисля да приключим днешният епизод. Ето тук, надявам се той да ви е харесал. Следващият епизод се захващаме с Дриг. Дриг. Това е когато комбинираме драг и дрифт с Дриг състезанията, майка. Тук ще бъде лудница, имаме драг състезания, добре, те с отварчета са драг състезанията, имаме дрифт евенти е тук и ще бъде някаква лудница. Даже имаме и escape point, охо, някакви лудници за Джес с runaway или с тези тежките бронираните коли. Това ще бъдат някакви брутални евенчета, но дами и господа, ако този клип ви е харесал, искам да слезете долу и да размажете този лайк бутон с силно положение. Ще съм адски благодарен, ако го направите. Също така ще ви помоля да се абонирате, ако все още не сте го направили и преплеснете към банката. Също така приплеснете към банката и ми напишете долу в коментарите какво мислите за този билд, харесва ли ви и също така какви коли искате да направим за дрифт и драг състезанията. Ще се радвам супер много да чуя вашето мнение и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!